Проектът Електронни учебници по история и цивилизация, виртуален свят за децата с специални образователни потребности се реализира с финансовата подкрепа на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейският социален фонд на Европейският съюз с договарящ орган Министерство на образованието, младежта и науката. Този проект се реализира на територията на Източна България в 3 общини: община Русе, община Сливо поле и община Ветово. Индикативната стойност на проекта е в размера на 101 866 лева и 72 стотинки. Общата продължителност на проекта е в рамките на 18 месеца, като началото бе поставено на 10 януари 2012 година, а планираните дейности приключиха на 10 юли 2013 година. По своята същност, този проект е едно публично-частно партньорство между 5 общински училища и една неправителствена организация. Водеща организация и бенефициент на този проект е Основно училище Ангел Кънчев с директор Нели Дечева. Нейни партньори са Сдружение Фортис с председател Филип Зартов, Основно училище Алего Константинов с директор Юлиян Юрчев, Средно общообразователно училище град Сливо поле с директор Емил Иванов, Средно общообразователно училище Васил Левски град Ветово с директор Стефка Тончева и Основно училище Тома Кърджиев град Русе с директор Юлиян Илиев. Този проект се реализира с съдействието и помощта на Ресурсен център Русе с директор Гинка Иванова. Ресурсен център Русе участва както в написването на проектното предложение, така и при изпълнението на всяка една от планираните дейности. В настоящият проект се включиха общо 124 ученика с специални образователни потребности. Една част от тях бяха с различна форма на умствена изостаналост, други с дислексия, разстройства на учебните умения, хиперактивност, различни форми на аутизъм, детска церебрална парализа, множество увреждания, епилепсия, синдром на Търнър, синдром на Даун, сурдитас и други. Общият брой на участниците в този проект е 239 човека. 124 от тях бяха ученици с специални образователни потребности, 55 са родители на ученици с специални образователни потребности и 36 учители на ученици с СОП.